В периода от 30 януари до 6 февруари са инспектирани 139 обекта за добив на дървесина, 160 превозни средства, 249 ловци, 73 физически лица и други. През изминалата седмица служители на Държавно ловно стопанство Бълчик са конфискували 7 кубика дърва за огрев, за които са съставени 2 акта и 2 констативни протокола по закона за горите. Един акт е съставен при проверки на ловните дружинки в района. Кубик и половина дърва и моторен трион са задържани от мобилните контролни екипи към Държавно горско стопанство Генерал Тошево. За установените нарушения са съставени 4 акта и 6 констативни протокола. 2 акта отчитат от горското в Тервел, а служителите на горското в Добрич са съставили 2 констативни протокола по закона за горите. Най-голямата фирма за техническа и физическа охрана в Североизточна България, ФСБ СОТ, предлага сигнално-охранителна дейност, денонощен мониторинг на видеонаблюдение в реално време и след сигнали от СОТ. Бърза реакция с мобилни екипи. Монтаж и поддръжка на сигнално-охранителни и пожароизвестителни системи и видеонаблюдение. Инкасова дейност и персонална охрана. Само сега, до 31 декември, безплатен монтаж на системи с 2 датчика. Доверие се гради с доказан опит и качество. ФСБ. Достъпна сигурност с единствената добричка фирма за охрана.